Уважаеми зрители, отново се връщаме на политическия терен в твоя ден, заедно с колегата, водещ на контракоментара Асен Генов и Юрий Велев, главен редактор на 24 часа. Здравейте, господин Велев, и на вас. Вие сте от разстояние. Надявам се връзката да е добра. Да, чух ви. Надявам се да устои така до финала на нашия разговор. Господин Генов, започвам с вас. С поглед на това, което знаем към този час, 11:20, преговори все още няма възобновени. И тръгнахме да си говорим с вас преди да влезем в ефир. Какво е обяснението на цялата тази картина и ситуация, политическа криза, в която се намираме? Аз лично още не мога да установя конкретната причина, първо. И второ, целта на всичко това. И от едната, и от другата страна. Здравия разум наистина отказва да даде нормално обяснение, така да рационализираме проблема днешния. Уви, аз нямам отговор също на този въпрос, какво точно се случва, но ми се иска да така да тръгна да разсъждаваме и в посока дали пък продължаваме промяната и демократична България, дали пък и те не си предизвикаха тази ситуация по някакъв начин. Сега, ако приемем за искрени заявките за специален подход в кадровата политика, т.е. да назначаваме хора, които са доказани професионалисти, нямат, нали, спорни някакви петна от кариерата си, нямат ярка политическа принадлежност, когато номинираме личности за един и друг регулаторен орган или за Конституционния съд, например. В крайна сметка, нека си припомним, че под номинацията на госпожа Атанасова седи подписа не на друга, на един от лидерите, на Христо Иванов, на лидерите на Продължаваме промяната и Демократична България. Разбирам, че това е безизходица, но като подходиш по този начин, ами просто няма какво да направя. Това е по-малкото зло в иначе лошо сключената сделка, така или иначе. Стигаш до тази ситуация, в която просто по-опитният играч от теб използва всички позволени и непозволени методи да доминира. И струва ми се, точно това виждаме в момента. ГЕРБ направиха опит да доминират, успяха в много голяма степен да доминират в процеса на преговорите, но струва ми се, Борисов, може би подведен от своето усещане и самочувствие на велик политически играч в България, стъпи на криво. И той стъпи на криво като принуди. Принуди госпожа Габриел да направи това, което тя направи, а то само по себе си е скандално. И струва ми се, тук вече ще направя препратка към... Само визирате ставането от преговорите и внасянето на проекто състав с министри, които след това казаха декларация. Даваме, че нямаме, не сме давали съгласие и не искаме. Начинът, по който напуснаха четирите дами от ГЕРБ, са напуснали, разказва. Говорим само за разказ по картинка. Уви, в тази ситуация, в която е вашата срещу моята дума, истината много трудно може да излезе наяве. Разказите са два. Приемаме, те се припокриват в голяма степен. И да, тук вече започнах от там, че правя препратка към кариерата на госпожа Габриел, да приемем, че тя е условно казано европейска. Няма друга европейска държава, струми се, в която подобен политически акт да остане ненаказан, в политическия смисъл на думата наказан. Тоест човек, който си позволи по този начин да манипулира, да поднесе невярна информация и да манипулира общественото мнение, той за постоянно или за дълго, струва ми се, ще е извън пряката непосредствена и елитна политика. У нас това не се случва, а оттам нататък вече в момента какво става, струва ми се, в момента се изчакват. Защото вярвам, че и двете страни оценяват достатъчно добре ситуацията. А именно пресрочни избори далеч няма да гарантират същия или сходен резултат и същите входни позиции при едни нови преговори. Хипотетично, ако Демократична България и ПП, Продължаваме промяната, имат по-малко гласове, т.е. по-малко мандати, те ще са в по-слаба позиция. В момента са в почти състояние на паритет по отношение на броя мандати в Народното събрание. Те имат интерес да доведат нещата до успешен край. ГЕРБ пък искат да покажат своите мускули. Аз затова в своите така предавания напоследък използвах израз за ротация на стероиди. Помпат в джимовете мускули. Опитва се да ги покажат. Стъпиха на криво, но и те знаят, че може би нямат чак такъв голям интерес, тъй като в следващия парламент, хипотетично, ако те запазат или надградат малко, а ППДБ, според социологическите проучвания, загубят малко влияние, тогава ще се наложи още някого да търсят. Дали ще се усмелят обаче да потърсят пряко подкрепата на ДПС, мисля, че за ГЕРБ това е извън въпрос и то е... Те предпочитат да са подизпълнителите на ДПС във властта в момента. Това е моя... Не много кратък, лансира се, между другото, варианта с трети мандат на ДПС, ако президента връчи на тях, ГЕРБ да влязат в нещо такова. Вчера попитах, разбира се, Теменушка Петкова в кулоарите. Тя каза категорично не, но това е на база към днешния ден, на днешните изявления и на днешната ситуация. Виждали сме го, мисля, че тройната коалиция беше в подобна хипотеза.
Преди да дам думата на господин Велев, моля само за така бърз отговор. Кратко. Откъде идва тази конфронтация, която в смисъла си сякаш придоби персонален образ, персонификация между Василев и Габриел, защото в дневник вчера прочетох, че изказването на съпредседателя на Продължаваме промяната, цитирам колегите Асен Василев в интервю за BTV, че първият мандат вече не може да има правителство, както и че Мария Габриел е неподходяща за премиер, не е било съгласувано с парламентарната група. Защо? Откъде идва това? Винаги трябва да имаш заден страничен изход. И да, може би това е тази екзит стратегия на Продължаваме промяната от кризисната ситуация, в която Асен Василев вкара, частично той допринесе за това, с това свое изявление, а и с онези непремерени думи по отношение на госпожа Габриел. Сега трябва да отворим една скоба в политиката. Политически така, изложените на обществено внимание личности трябва да имат много по-висок праг на търпимост и съгласете се, че окей, да разгледаме смисъла на казаното, красивото лице на мафията, вероятно... Ама това ли е причината? Вероятно новото. Еми, точно това казвам, че това не е толкова страшна обида, струва ми се. Не е като да кажеш, ти си откраднал еди колко си милиарда и подобни неща, или чекмеджетата с пачките. Това са много по-твърди така внушения. Но Габриел срещу Василев, тук вече струва ми се тества политическата зрялост на двете формации съответно. Нито Габриел е незаменима, нито Василев е незаменим и България може да има правителство и без тях двамата. Всъщност това са лицата, за които се говори, че са своеобразни отстъпки от едната и от другата страна, за да съществува отново сглобка. Господин Велев, присъединявам ви вече към разговора. Прощавайте, че така ви забавих, но дайте сега да чуем вашия прочит. Беше важно да чуем целият прочит на господин Генов като картина, за да се прехвърлим и към вашия прочит, да видим има ли нюанси, няма ли нюанси. Моя прочит е това, което наблюдаваме, може да изглежда и като агресивни бизнес преговори, при която двете страни вдигат залозите. Въпросът е, че има една граница, която, след която няма връщане назад. Стигнахме ли тази граница? Дали вече не сме достигнали това, след тези неща, които се размениха между двете страни в последните дни, внасянето на кабинета, приказките за красивото лице на мафията и така нататък. Дали нещата няма да станат, след като 9 месеца бяха заедно, можем повече, сега да се окаже, че заедно не можем повече. И брака по сметка да завърши с развод по-италиански. Прогнозата какво господин се случи е трудна. Господин Генов се усмихва тук. Допада му начина, по който се изразявате очевидно метафорите и сравненията, които правите. Да, макар че развод по-италиански не знам дали е точна метафора в случая, защото италианците се оказват по-добри в договарянето от нас. Да. Но така или иначе, това, което сякаш се вижда е, че и двете страни имат две скорости, което затруднява прогнозата. Имам предвид, имат по-кротка и по-радикална. Видимо в ППДБ има една демократична България, която сякаш е по-настроена за договаряне, и друга, която говори по-радикално. И видимо в ГЕРБ има преговорен екип от дами, парламентарна група, която трябва да бъде убедена според Борисов. По средата стои от едната страна Денков, сякаш балансиращ, от другата страна Борисов, който в крайна сметка има крайната дума. А пък интересното е, че в края на всичко това, след финала, ако завърши с предсрочни избори, идва служебен кабинет, който е съвършено непредсказуем като състав и като действия. И възможност за нова партия да влезе в играта, което пък съвсем ще разбърка картите и сценариите. А по отношение на това персонализиране Василев-Габриел, сблъсъка и изразяването на някакви глобални позиции, ама не от парламентарната група на ППДБ, а от Асен Василев, че такова правителство повече не може да има с първия мандат и че Мария Габриел не е подходяща за премиер. Къде се крие според вас разковничето и причината? Тази
момент на драма за обидите, за красивото лице на мафията, или има нещо, което не е ясно на всички нас, като журналисти, политически наблюдатели, общество? Вероятно, значи има два варианта. Или това да са така плотна стратегия, или да са съвсем случайно изтървани думи. Ако е стратегия, то тогава дали имаме една част, една група от двете спорещи страни, договарящи се спорещи, които говорят по-радикално, и друга, която всъщност договаря нещо. Трудно е да се каже. Да се определи какво точно се става в целия хаос на последните дни. Добре. Това, което може би трябва да се каже, е, че дали ще има правителство или няма да има, по-важното е, че ние сме на път като общество да загубим способността си да говорим помежду си, да се превърнем в една вавилонска кула, в която просто общия разговор започва да става невъзможен. Добре, господин Генов, понеже на мен лично, не знам дали на вас, уважаеми гости, ви омръзна, но на мен ми омръзна да хвърляме боб и да сме вместо журналисти и политически наблюдатели, да се анализира политологично ситуацията, да сме гадатели, да влезем в различните две хипотези, защото те са на масата. Или ще се възобновят преговорите. Семейни консултанти. Това е третата, да. Или ще се възобновят преговорите, или отиваме на избори. Дайте да се захванем с хипотезата, отиваме на избори. И какво следва? И какво от това? Ще получим ли още от същото? Или настоящата политическа ситуация дава отзвук в нагласите на избирателя и нещо друго различно може да се роди? Фразата за красивото лице на мафията, тя е финал, тя не е начало и даже не е и финала, е някаква така кулминационна точка, да видим дали ще продължи да расте нагоре или ще мине пак, нали, към вместо развод по-италиански, може би някакъв френски брак ще се реализира след брака по сметка. Защо казвам, че тя е някаква стъпка, етап от цялостния процес? Защото кампанията на двете формации, една срещу друга, ГЕРБ, СДС и ППДБ, тя беше основана на такава риторика. Едните крадяха, другите бяха мафия. И естествено е, че когато ти се форматираш да мислиш политически по този начин, някога ще изпуснеш фразата съзнателно или без да искаш, и тя има потенциал наистина да разтури седенката, ако се върне малко по-назад в историческата риторика. Да. Но дали пък кампанията какво би означавала, наистина нямам идея, защото в крайна сметка Продължаваме промяната и Демократична България бяха пасивни до сега. Те имаха своите основания през цялата първа фаза на ротацията до сега, нали, до днешна дата, имаха възможност да атакуват госпожа Габриел абсолютно валидни аргументи за начина, по който тя се изявява като външен министър. Аз не бих казал, че тя с нещо се открои наистина. Да не говорим, че предизвика 1-2 гафа. Да не говорим, че беше недопустимо, по моя преценка, аз не бих постъпил така на нейно място, нескромно казано, да събера посланиците, да им се оплача колко лошо е в България и чак след това да информирам българското общество. Освен това, Продължаваме промяната и Демократична България, те наистина, ето един пример. Госпожа Габриел няма една пресконференция като външен министър. Нито една за тези 9 месеца. Моите спомени, мисля, че не ме лъжат. Нали? Паметта ми мисля, че не ме лъже. Тоест, тя очевидно имаше друга цел, вземайки поста външен министър и сега съчетавайки, в желанието се да съчетая премиерското и поста на външния министър. И тази цел очевидно е някъде извън България, в Европа. Госпожа Назарян каза, тя е получила заплахи, че няма да се осъществи нейната европейска кариера. Само че аз мисля, че българските политици трябва да поставят като приоритет първо и преди всичко да служат на българското общество. И след това вече, ако кариерата им предполага развитие по-нататък, те да я реализират в чужбина, извън България, в някакви структури, част от които България, нали, е съставна част. Така че, струва ми се, ГЕРБ, ППДБ, те няма да имат пътната карта. Друг пример. Нали, пътната карта. Те няма да имат... Да. До този момент нямаха желанието, не знам дали имат силата, да атакуват с политически аргументи своите опоненти и да им кажат, вижте, ние не искаме цялата власт, но искаме властта да е освободена от едни порочни рецидиви от миналото, които всички... Ма ние чухме ли нещо достатъчно силно от ППДБ по тема пътна нищо, карта? Точно това казвам. Нищо съществено. В моя формат, така, чух твърдения, че
Теменужка Петкова едва ли трябва да бъде персонално отговорна за това, че тази карта не се намира и други подобни неща. Тоест, те имат на масата пълният арсенал с политически аргументи, с които да върнат удара, и когато ГЕРБ казват, вие сте на ход, можеха много по-рано те да реализират своя успешен политически ход, но не го направиха. Така че предизборната ситуация ще бъде по същия този начин. Ще се върнем към площадната риторика, мафията и кражбите от бензин, съответно едната към другата страна, а пък резултатът от изборите, аз се доверявам на социолозите, няма да е съществено различна. Мисля, че наистина времето за... Мисля, че вчера при вас го каза господин Маринов, че времето на политически проект 3 март е отминало. Да, между другото. Така, че... Много любопитен коментар дойде от него. Очаквах, как ще влезат обаче в още един, ето още един политически аргумент. Господин Вебер, който си позволява да говори от името на цялото НП, как трябва да бъде подкрепена госпожа Габриел. Ама в същото това НП е и партията ДСБ на господин Атанасов. Там е и евродепутат Радан Кънев. Не вярвам той да участвал в някакво съвещание, на което той да се е съгласил неговите лидери в България да бъдат атакувани по този начин от Вебер, който пък сам по себе си е в достатъчно близки отношения с госпожа Габриел. И сам по себе си той сякаш не е толкова успешен политически боец. Нали? Той е администратор, чиновник, но не е политически боец. Да не забравяме, че той се провали като шпицен кандидат в Германия преди няколко години. С на тази тема, между другото, започна и предаването днес с размяната на така статус и реплики между Вебер и Асен Василев. Впоследствие минахме и през благодарност. Радвам се, на че господин Василев чете българските медии. Да. Господин Велев, давам ви думата и на вас, финални думи от ваша страна. И тук искам да поместя нещо, за което заговори господин Генов. За това как ще се стрелят мафия и така нататък от двете страни. Питам се аз обаче нещо друго и вчера също го коментирахме. От едната страна са ГЕРБ СДС, които казват, Асен Василев е най-лошен финансов министър, образно казано. Пари се точат, фондовете изхарчени, да. Трябва да връщаме пари от държавния бюджет по плана за възстановяване на устойчивост. А от другата страна стои Асен Василев и Кирил Петков и другите, които казват мафията, вълка кожата си, мения манрава не и така нататък. Тоест, докато сме заедно, ние се подкрепяме. Имаме подкрепата си, която ви засвидетелстваме на вас. Утре обаче вие сте мафия, вие пък сте най-лошия финансов министър и водите държавата към пропаст финансова. На третия ден ние сме готови да се върнем разумно на масата за преговорите. Има начин да се реализира още първия мандат и така нататък. И питам се аз всичкото това нещо. Няма ли да накара политиците в един момент да дават обяснения пред избирателя или даже да не дават обяснения избирателя да им зашлеви образно шамар на едни предсрочни парламентарни избори? Защото кога има мафия и кога няма мафия? Кога имаме добър финансов министър и кога имаме най-лошия финансов министър? Значи около положението в момента има добра новина и лоша новина. Добрата новина е, че няма срок, в който трябва да бъде внесен състав на кабинет. Тоест има време за още договаряне и някакви разумни решения. Лошата новина е, че виждаме една ескалация на престрелките и не се знае кога някой от двете страни ще натисне червения бутон. Но нещо оптимистично да кажа накрая. Кир ни излезе констатация, която каза, че ние българите сме станали последните 12 години много по-щастливи. Ние сме страна на неограничените възможности. Можеше да запея тук Васил Найденов, а дали е така? Но това е една друга тема. И въпреки това няма да чупя оптимизъм ми. Така че нищо не е загубено. Добре. Господин Велев, благодаря ви много. Господин Генов, оптимизъм у вас има ли? Оптимизъм винаги има. Нали, изпих си водата, но чашата беше наполовина пълна, не беше наполовина празна. Но мафията, кога е мафията? Това също е ключов въпрос. Господин Василев, при цялото ми уважение към него, кога видя красивото лице на мафията? Когато нещата се напрегнаха или докато беше 9 месеца под нея, в смисъл тя беше вице-премьер, нали, госпожа Габриел. Кирил Петков, като заговори, той на тази плоскост, да го кажем така, той пък преди известно време спомена, че всички вече сме на първия ред, нали, в парламента и зад кулисието е на първия ред. В смисъл, очевидно, че те с това зад кулиси и с тази мафия са на първия ред под светлината на прожекторите в един управленски кабинет, този, нали, на заседателната зала на Министерски съвет. И затова казвам,
акцента може би трябва да бъде наистина върху националната цел. Ако приемем, че пълностепенната реализация на европейския проект за България, а именно Шенген и еврозоната, е приоритет, но на тези преговори аз очаквах това да се случи. Нека да разговарят насаме. Но вечер, стъпка по стъпка, можеха да ни брифират какво са направили, докъде са достигнали и къде още има скептично отношение между групите. В този смисъл, е коалиционното споразумение с разписани цели и конкретика липсваше. Ще помогне ли? Колко пъти и Борисов и Христо Иванов ни уверяваха, че се работи такъв текст, че ще има подписан. Не се случи. И освен европейската перспектива, разбира се, сигурността е много важен акцент. И тук отново ще кажа, България е член на НАТО и ние сме по-сигурни от винаги до сега, от всякога до сега, именно защото имаме зад гърба си подкрепата на този военно-политически отбранителен съюз с НАТО. Това са националните ни свръхцели и аз не ги видях никъде в тези разговори. А кой е по-красив, ще се реши на конкурс за красота. Благодаря ви, господин Генов, за този разговор. Асен Генов и Юрий Велев в ефира на Твоя ден. Останете с нас, уважаеми зрители, до финала на предаването.